Яков 3 Братя мой, не ставайте мнозина учители, като знаете, че ще приемем по-тежко осъждане. Защото ние всички в много неща грешим, а който не греши в говорене, той е съвършен мъж, способен да обоздае и цялото тяло. Ето, ние туряме юздите в устата на конете, за да ни се покоряват и обръщаме цялото им тяло. Ето и корабите, ако и да са толкова големи и се тласкат от силните ветрове, пак с твърде малко кормило се обръщат на където желая кормчията. Така и езикът е малка част от тялото, но много се хвали. Ето, съвсем малко огън, колко много вещество запалва. И езикът, тоят цял свят от нечестие, е огън. Между нашите телесни части, езикът е, който заразява цялото тяло и запалва колелото на живота ни, а сам той се запалва от пъкала. Защото всякакъв вид зверове, птици, кадини и морски животни се окрутяват. и окрутени са били от човечеството, но езика никой човек не може да укроти. Буйно зло е, пълене със смъртоносна отрова. С него благославяме Господа и Отца и с него кълнем човеците, създадени по Божие подобие. От същите уста излизат благословение и проклети Братя мои, не трябва това така да бъде. И изворът пуща ли от същото отверстие сладка и горчива вода? Възможно ли е, братя мои, смоковицата да роди маслини или лозата смокини? Така също не може солена вода да дава сладка. Кой от вас е мъдър и разумен? Нека показва своите дела чрез добрия си живот, скрутостта на мъдростта. Но ако в сърцето си имате горчива завист и крамолничество, не се хвалете и не лъжете против истината. Това не е мъдрост, която слиза отгоре, но е земна, животинска, бесовска. Защото гдето има завист и крамолничество, там има бъркотия и всякакво лошо нещо. Но мъдростта, която е отгоре, е преди всичко чиста, после миролюбива, кротка, умолима, пълна с милост и добри плодове, примирителна, нелицемерна. А плодът на правдата се сее с мир от миротворците. Мъдростта Мъдростта, която е отгоре, първо е чиста, после мирна, приветлива, благопокорна, пълна с милост и добри плодове, безпристрастна и нелицемерна. Съборно послание Яково 3:17. Ще взема този стих във връзка с основата на живота. Какво отношение има мъдростта към човешкия живот? Отношението на мъдростта към човешкия живот е такова, каквото е отношението на майката към детето. Какво би се ползвало детето, ако майката беше глупава? Ние никога не можем да се домогнем до онова дълбоко вътрешно разбиране на човешкия живот. Той има двояк смисъл тесен и широк. Тесният смисъл е преходният живот, а широкият смисъл е безсмъртният живот. Казахме, че мъдростта и животът са както отношението на майката към детето. Следователно, вие ще бъдете неспособни да започнете живота си, ако мъдростта не вземе мястото на една майка. Апостол Яков определя каква е мъдростта. Определя едно от нейните качества, един от нейните атрибути, а именно чистотата. Ако няма чистота, няма мъдрост. Тъй както ако майката няма любов към детето, тя не е майка. Следователно, имаме ли чистота вътре в себе си? Имаме и мъдрост. Това е първата връзка. И всички сполуки в живота зависят от тази яснота и чистота. Яснота и чистота са синоними. Защото ако нашите очи нямаха яснота и чистота, какво бихме правили? Тръгнем ли на дълъг път? Разбира се, че ще срещнем големи препятствия. Следователно, ако в живота си имате препятствия, това показва, че в мъдростта липсва основният атрибут – чистотата. И тъй, ние трябва да положим чистотата. Тя е необходима и в науката. Всички велики учители, които са идвали да просвещават света, са имали тази чистота, т.е. имали са основния атрибут на мъдростта. Чистотата подразбира, че никога в човешката душа не трябва да има желания и страсти. Едно от основните неща, характеризиращи живота, са страстите. Те стоят като обръч около мозъка. Три пръста натохото се намират човешките чувства и емоции. Хора, които обичат литературата, имат емоции. Чувствата съставляват най-високия прак на човешкия живот. Под чувства, аз разбирам, че човек чува. Тоест да имаш чувства, значи да чуваш. В божествен смисъл да чувстваш, значи да чуваш, да преживяваш най-тънките усещания, на които човек е способен. И в храненето, и в четенето, и в писането, ние се радваме на това, което преживяваме и усещаме. Това е животът. Вън от тези преживявания всичко е невидимо. Яков казва, че първото качество на мъдростта е чистотата. После, мъдростта е мирна, повърхността е тиха, спокойна, не се вълнува. Кои хора се вълнуват? Тези, у които страстите вземат надмощие, които живеят в основата на своя мозък, над ушите си. Това място е свързано с един център на човешкото обоняние. И щом минеш покрай някоя гостилница, веднага ти се прииска да се понаядеш с месо и да си пинеш. В този случай ти веднага слизаш отгоре. Започваш да мислиш за някоя хубава кокошка, за месото на някой вол, за винце, за други неща. И когато всичко това напълни твой ум, мъдростта ти излиза. Тогава горко на онзи готвач, който не е изготвил хубаво ядене. 50 на 100 от всички нещастия произлизат от това малко центърче. Това е епикорейство. Такива хора казват, че животът няма смисъл. Човек трябва да е учен, трябва да е банкер, за да нахрани добре това място в мозъка си. И след като яде 50, 60, 100 и повече години, най-после това място се разваля. Воденицата се поврежда, търговията престава и хората отиват на друга воденица. Понеже сме дошли на земята, ние трябва да се стремим към своя вътрешен божествен живот. Само в него можем да бъдем щастливи и блажени, доколкото можем да спазим божествения закон. Мнозина се спъват от стиховете на това послание. Когато Яков говореше, той имаше един божествен дух, имаше откровение и за това казваше тези неща. Мнозина четат Библията, но не я разбират. За да я разберат, трябва да са преживели това, което апостолите са преживели, да имат техния дух, душа и ум. Някои казват, аз искам, добре, но три неща са потребни на човека. Първо, да търси. Второ, да разбира нещата. И трето, да ги прилага. Това е същото нещо, което казва Христос. Търсете, хлопайте, искайте. Ако не търсиш, не можеш да намериш. Тези три елемента трябва да се съединят в едно, за да се разбират основните причини на нещата. Един добър градинар трябва най-напред да разбира от почвата, после трябва да посее някое дърво, да го обработва, а след години то ще принесе плод. Така и в божествения живот, когато посеем една мисъл, след време тя ще даде плод. Божественото желание ще посееш в твоето сърце, а божествената мисъл ще посееш в твоя ум. Но преди да си ги посял, твоите ум и сърце трябва да бъдат чисти и мирни. Човек трябва да се избави от лакомията, която съществува в света. Ще ви приведа един разказ, съчинен преди хиляди години. Това се случило по времето на древния цар Харун Он Рашид. Той има обичай да се преоблича и да посещава града, за да види как живеят неговите поданици, дали има ред и порядък между тях. Бил доста щедър и правил благодеяние. Един ден той среща един просик и му дава една златна монета. Просикът му казал, господарю, ако ми удариш една плесница, ще ми направиш голямо добро. Царят не искал да прави това, но понеже просикът настоявал, заповядал на везира да му удари една плесница. И понеже му се видяло много чудно, че просякът иска плесница, повикал го в двореца си и го запитал, кои са дълбоките причини да моли за това. Просякът започнал да разказва своята история. Бил син на богат търговец и когато баща му умрял, купил си около 80 камили и така забогатял. При едно от пътуванията си срещнал един дервиш, който му казал, че знае едно голямо богатство и му трябват камилите, за да го натоварят и после да го разделят на половина. Търговецът се съгласил, натоварили богатството, но още в началото дървишът взел една малка кутийка с някаква маса и я скрил започнали да делят наполовина. Обаче търговецът помолил дервиша да му даде повечето камили, а да задържи за себе си по-малко. Разсъждавайки, че на едно духовно лице не му е нужно толкова богатство. Дървишът се съгласил, отстъпил повечето камили и задържал за себе си само 10. След като помислил малко, търговецът пак му казал, дай всичките на мен, а задръж за себе си една камила. Дървишът и на това се съгласил. След малко търговецът поискал и последната камила, получил я, но понеже забелязал как дървишът скрива котиката, запитал го какво има в нея. Дървишът му отговорил, че съдържа някакъв мехлем, който има следното свойство: Ако се намаже с него лявото око, човек ще вижда всичките богатства света, а ако се намаже дясното око, ще ослепе. Тогава търговецът помолил да му намажат лявото око. И наистина видял богатството на целия свят. После поискал да му намажат и дясното око, но дървишът отказал, предупреждавайки го, че ще ослепее. Търговецът обаче не вярвал. Мисля, че ако си намаже и дясното око, ще види нещо много повече и продължавал да настоява. Накрая дервишът се съгласил, казал, че отхвърля всяка отговорност от себе си, намазал му и дясното око, след което търговецът действително ослепял. Започнал той тогава да вика и да плаче, но дервишът му казал, понеже беше много лаком, трябва да понесеш всички последствия тук просекът завършил разказа със за своя живот и казал на цар Харун он Рашид, «Що ме така? Искам да ми удариш една плесница. И всеки друг, който ще ми направи добро, искам да ми удря по една плесница, т.е. да ми намазва и другото око». Така и Господ ви е намазал едното око. У мъжа е намазал лявото, а у жената – дясното, но те искат и двете им очи да намажат. И така хората ослепяват. Това е човешкото грехопадение. Знанието и мъдростта, която Господ ни дава, ние не сме в състояние да я почерпим от живота. Животът на земята е ясно определен. Човек има вътрешен стремеж да въздигне своята душа. Но под думата да въздигне, аз разбирам да влезе в онзи свят и да почерпи необходимите елементи за своето съществуване. Така, например, човешкото сърце изисква желания, но някои желания са отровни и когато влязат в човешката душа я разрушават. Например, колко е ненаситно желанието да бъдеш богат и колкото повече забогатява човек, толкова сърцето му повече се втвърдява и най-после става толкова твърдо, че се разсипва. Крайният предел на втвърдяването е това състояние при което тялото става крехко. А в обществения живот тази лакомия води до изолиране от хората и това разсипва човека. Човек живее, докато е със своите близки, а да живееш индивидуално, значи да си извън Бога. Щом сме в дисхармония с хората? Ние сме в дисхармония и с Бога. Казваш, аз го мразя, мразиш и Бога. Казваш, ще му взема парите, крадеш и Бога. Това са отрицателни състояния и обратно. Правиш ли добро, ти правиш добро и на Бога, са работник си с Него. Мъдростта слиза отгоре, за да научи наш чедата на Господа да търсим истинското знание. Мнози не искат да се научат, но са недоволни и казват, защо Господ е направил така? а Аз казвам. Щом си взел да го критикуваш, ти не разбираш Господа. Дойде ли ти зло, не дей пита защо се е случило така, а си кажи, че за добро е дошло. Когато допуснем, че нещата в света не вървят хармонично, това подразбира, че не разбираме нещата. Например, в Америка има пусти места, през които хората вървят, вдигат много прах и мислят, че всичко навсякъде е обвито в прах, а не знаят, че те го вдигат. Така е и с твоите мисли и желания. Вдигнал си толкова прах в тях. Нека мъдростта ти бъде чиста и мирна. Нека този прах се отеи и само тогава ще разбираш дълбокия смисъл на твоята душа. Съвременните хора вече 2000 години проповядват върху мъдростта, но тя като че ли не ги е засегнала. По-точно не е засегнала тези, които са на земята, а тези, които е засегнала, са на небето. Някой казва, искам да живея. Добре, но гледай да използваш добре живота. Които искат да отидат на небето, трябва да разбират вътрешната божествена мъдрост. Коя е причината? Бих желал да видя една църква в света, в която свещеникът да проповядва от любов. Сега той проповядва, защото има жена и деца, а казва: Аз проповядвам за Господа, не проповядваш за Бога, а защото женатите пече. Някой учител казва, аз проповядвам за Господа и ти не проповядваш за Господа, а за твоята жена и деца. Не искам да кажа, че това, което се прави е лошо. Например, един проповедник събрал тук от там материал, наредил добре беседата си, за да изкара повече пари, но слушателите не му дали толкова, колкото му се падало. Оценили я за по-малко и в следващата проповед той започнал да кастри хората, които не му дали пари. Проповед в която парите играят важна роля. Не е чиста. Следователно, тази мъдрост не е чиста. Говоря за свещеници, които казват, че са Божии служители. Това име трябва да отговаря на целта. Всеки трябва да върши работата си тъй, че да отговаря на името си. Например, някой казва, че е търговец на дрехи и той действително си е такъв. Трябва да сме искрени, чисти. И ако аз не проповядвам истината, ще кажа, извинете ме, аз проповядвам истината наполовина. Днес проповядвам само за пари, защото имам нужда от тях. А един ден ще проповядвам и без пари. И така, Яков взема думата мъдрост в широк смисъл. Много християни казват, искам да разбера божествената мъдрост. Готов ли си да дадеш всичко за Бога? Христос е казал да се отречеш от себе си, което значи всички богатства, които имаш на земята, да ги дадеш на сиромасите и заедно с тях да работиш и да ги научиш на труд и постоянство. Някои посочват какво е направил Карнич. Смешни са хората, които взимат Карнич за идеал. Богатството е товар. Има един пример с онова магаре, което го натоварили с много мощи и кони и кръстове и където минало всички се кланяли, а то си мислило, че поклоните се отнасят за него. Ти може да си в положението на карнич, а да си едно магаре. Почитанието спрямо теб трябва да е заради твоя дух и мъдрост. Главата ти не трябва да е пълна с библейски стихове и изречения. Те трябва да са в твоята душа и да представляват една божествена тъкан. Това е смисълът на истинското християнство. Някой може да ми каже: Ти не проповядваш добре, аз нямам нищо против съвременния строй, но гащите на едно петгодишно дете не стават на десетгодишното. И понеже човечеството днес е пораснало, трябват нови неща, нов строй, нови мисли. Малкото момиченце може да си играе с кукли. Моите почитания към него. Но когато голямата мома си играе, ще й кажа, моме, на тебе ти трябват живи кукли. Друго я, че трябва да гледаш на живота. Когато малкото момченце си играе с конче, моите почитания към него. Но когато големият момък си играе, ще му каже, че му трябва истински голям кон. Конят е човешкият ум, а куклата е човешкото сърце когато майката ражда своето дете. Това значи, че ражда своето сърце, за да го превъзпита. И когато един стар дядо не може да превъзпита своето дете, той трябва да умре. За това Господ е казал, докато човек не стане като дете, не може да влезе в Царството Небесно. Човек трябва да прероди своето сърце, да стане малко. Под малко се разбира един пластичен елемент, който е в състояние да се развива правилно и не губи еластичността на живота. Някоя жена казва, родих пет деца. Добре, но възпитали ги? Не. Тогава не си научила смисъла на живота. Някоя пък ще каже, аз нищо не родих. Трябва да родиш. Мъдростта, която слиза отгоре, казва, ти трябва да родиш и твоето дете трябва да е мирно. Добре, вие имате деца, но понякога се тревожите, раздразвате се, пламвате от червени, най-после ви заболява глава, стомах или бял дроб и казвате: Бързо викайте, лекар, че ще умра. Отде знаеш, че ще умреш? Това показва, че не разбираме отношенията и взаимовръзките, между които съществуваме. Всеки, у когото мъдростта не е чиста и мирна, ще умре, ще се сплуе. А това подразбира, че в невидимия свят има други закони, според които твърдата материя трябва да се превърне в мека, за да стане годна за живот. Следователно, заради другите условия, нашето тяло трябва да стане жертва на този закон. Всеки от нас трябва да пожертва своето тяло, както цветът жертва своите листенца, за да завърже. Това значи, че ние трябва да пуснем своите листа. Сега, съвременните хора искат да живеят в физическия свят, но не мислят, че този свят е най-добър. В физическия свят отношението ви спрямо невидимия свят е същото, каквото е отношението на детето в отробата на майка си. То живее в една малка обвивка и за него това е цял свят. Но когато детето се роди, тази обвивка, това тяло трябва да се пожертва, да умре. Следователно, по отношение на духовния, този свят е само една отрова и за това човек се чувства в него стегнат и притеснен. Някой казва, аз искам да оправя света, няма какво да го оправиш. Излез от майка си навън. Понякога детето се движи вътре в майката, но не иска да излезе навън. Дори когато започне да излиза, пак не му се иска. И затова викат кошери да го извадят. Затова майката вика, крещи. Така и ние не искаме да излезем. Но Господ ни тегли. Трябва да излезем от физическия свят и да отидем в духовния, в който има много повече условия за развитието ни. Сега вие гледате тялото си и си казвате, след години всичко това ще го изкупя. Или пък се гледате в огледалото и виждате, че сте остарели. Аз казвам, ще излезете от отробата на майка си християнството е наука, която посочва как хората трябва да излязат от този свят. Той е тесен път. Тесен. За да може само един човек да мине през него. И така, трябва да се помни, че чистотата в сърцето и в ума е едно качество, един необходим атрибут. Защото нашият стремеж да бъдем богати е прав, но богатството, което придобиваме, трябва да се пренесе там, където няма да се изгуби. Не трябва да бъдем сиромаси. Някои цитират, блажени нищите духом, защото е тяхно Царството Божие. Това не значи, че човек трябва да е беден, но значи човек, който е безсмъртен, който е разбрал живота. Не на сиромасите е царството Божие, а на онези, сърцата на които няма мисъл да заграбят света, които всякога са доволни, които са готови да се жертват, от нищо не се оплакват, за които всичко е добро. Пратете ги, Фада, там им е добре. Пратете ги на небето и там им е добре. Такива са хората, които са нищи духом. Някой казва, аз искам да съм нищ духом, добре. Още сега можеш да бъдеш. Но ако се поусмихнеш, това показва, че искаш още да си поживееш. Ако си живял месец в отробата на майка си, значи, че има още да си поживееш. Ако си живял 2-3 месеца, още има да си поживееш. Ако си живял 4, 5, 6, 7 или 8 месеца, има още да си поживееш. Но ако си живял 9 месеца, трябва непременно да излезеш. И ако не излезеш, ще умреш в отробата на майка си. Когато дойде време на човека да умре, трябва да излезе. Титай, когато човек умре, душата се ражда. Тя трябва да излезе от физическата си обвивка и около нея да остане една етерна обвивка. След няколко дни тя ще съблече и втората обвивка и ще влезе в своето астрално тяло, т.е. в чистилището, докато се пречисти. Когато се пречисти, ще напусне астралното си тяло и ще се качи в своето ментално тяло. Една много по-финна обивка и дреха, която не се късата и лесно. И когато пристигне в рая, душата идва в така нареченото будическо състояние. Човек, който напълно се е събудил и разбира божествената мъдрост и любов в това будно състояние. Няма ни спомен от всички земни страдания, които човек е преминал, а остават само едни приятни възпоменания за нещата, които са се случили. И от тази висота човек ще вижда, защо всичко е станало така. Съвременните хора не разбират себе си. Някои казват, и аз знам Христос. Питам го, и излизал ли си от тялото си? Не съм. Значи не познаваш Христа. И когато Христос казва Аз съм път и истина, Той разбира възможността на човека да знае как да излиза от своята обстановка и как да се връща. Ако някой християнин сега започне да излиза от тялото си, той припада. Бързо викат лекари да го спасяват. Оставете го да излезе от отробата на своята майка. Например, някой човек страда. Оставете го. Не го смущавайте. Нека си страда. Тези неща са велико благословени. В тези страдания той изпитва това, което другите, които не са на негово място, не могат да изпитат. Следователно, само на страдащите Бог се открива, а за тези, които ядат и пият, Бог остава едно неизвестно същество. Днес, при сегашните страдания, Бог се открива на хората. Едни се бият на фронта, а други се лекуват. Тоест, едновременно действат две сили. Едната разрушава а другата лекува. Така се създават условия хората да заживеят добре помежду си. Например, двама, които по-рано не са живели добре, сега на фронта се срещат и се сближават. Тъй, че докато не се роди от отробата на майка си, човек не може да разбере външните условия. По същия закон, ако и ние не влезем във вътрешния свят, няма да разберем какво Господ мисли. Но това е определено. Страстите са кратковремени, могат да се повдигнат като пожар, но след това ще угаснат и ще настане затиши. Когато понякога се разгневиш, разсърдиш се и се зачервиш, след половин час започваш да чувстваш умора и си казваш «колко ме заполяклава. Следователно настъпилата страст предизвиква обратна реакция. Утре пак ще се разгневиш и пак ще настъпи обратна реакция. Един вълк лавя една овца, гневи се, докато я изяде, но знайки, че след това ще страда, отива да се наспи. Често и мъжете, след като се карат с жените си, отиват в кръчмата, за да забравят всичко и казват «Страстите на жената няма да ме убиват!» Но след като изтрезнеят, пак започват страданията и пак отиват в кръчмата. Страстите създават пиянството. Трябва да се намерят сили, които да ги изкоренят. Страстите трябва да се впрегнат. И тогава ще се отстранят. Ако пуснеш едно прасе в градината, ще рови, но то не е виновно за това. Впрегни тази своя страст. Сегашните хора казват, искам да се освободя от страстите си. Добре, но когато се освободиш от тях, от теб какво ще остане? Трябва да се впрегнете на работа като една работна жена и да разрешите ребуса на всяка една такава страст. Не питайте защо ви е дадена тя, но опитайте се да я впрегнете. Така постъпват и днешните хора. Искър, колко пакости е правил до днес, но съвременните хора са го впрегнали в работа, докарали са го в София и използват водната му сила за електрическа енергия. В този случай няма да кажете, Господи, освободи ни от този искър. Щом искате да се освободите от вашите страсти, вие ще пресъхнете, защото те са вашите извори. Трябва да се намери основният закон, да се впрегнат страстите на работа, да им се даде един умствен колорит, емоциите да се обърнат в чувства, чувствата в щастие, щастието в блаженство, а блаженството в хармония, в сливане с Бога. Не можеш да бъдеш щастлив, докато не знаеш какво отношение има между емоциите и чувствата. Когато казваме, че човек не може да бъде щастлив, разбираме, че той не знае нещата в света. Но има и щастливи хора, които могат да вземат скърбите на нещастните. При мен дохождат много. И аз вземам скърбите им, вземам страстите им и им казвам, хайде сега на работа. Тези прасета трябва да се възпират. Страстите трябва да се облагородят, да се превърнат в овце, т.е. в емоции. А после трябва да се превърнат в чувства. После и аз благодаря на Бога, че ми е дал работа, защото и у щастливите хора има скука. А да си щастлив, значи да помагаш на хората. Не съжалявайте, че има страдащи хора, а благодарете на Бога за всичко. И когато благодарим, ние ще дойдем до това истинско разбиране. Благодарете на Бога, че имате пари. Благодарете и за това, че са ви ограбили. Сега, има много подобни примери. Например, някои затластяват и хората казват за тях «Я, как се е поправил!» Но утре същият получава поплектичен удар, умира и тогава казват «Как е възможно! Такъв здрав човек да умре!» Не съжалявайте! Той сега е станал по-здрав. Друг пък боледува и след това се поправя. Това значи, че той се е родил. Тези неща не трябва да ви смущават. Те не са съществени. За всяко нещо си кажете: Изпратен съм с такава и такава мисия и веднага ще почувствате радост. Сега, аз ще свържа този стих от посланията на Яков с онази притча на Христа, където един баща отишъл при двамата си синове. Единият от тях казал, че ще отиде на нивата, но не отишъл. Другият казал, че няма да отиде, но се разкаял и отишъл. Има хора, които ходят на църква, но не вършат Божията воля. А има такива, които казват, че не искат да служат на Бога, а всъщност му служат. Последните са истинските християни. За това Христос казва, последният в света ще бъде пръв на небето. Новото учение идва не заради църквата, а за големите грешници, за светските хора. Нека не се лъжат у нези, които са в църквата, че ние сме чада Авраамови. Господ казва: От тези камъни аз мога да извадя чада Авраамови. Това показва, че у нас не трябва да има сектанство и да казваме, че сме това или онова. Необходимо е да търсиш и да прилагаш. Ще попита някой как. Най-първо, мъдростта трябва да е чиста, мирна. После трябва да е приветлива, благопокорна. Но всеки ще попита, кой е пътят, по който ще може да се влезе и после да се излезе. На човек, който няма тези качества на мъдростта, няма да отговори нищо. Ще кажете, че това е жестоко. Не е жестоко. Но на един глух, който няма да ме чуе, защо да му говоря? Някой ще каже, ти се понадигаш, когато казвам аз под тази дума разбирам Бог щом сте чисти, това божествено аз всичко ще ви каже. Когато някое дете ми рече, аз ще ти кажа, аз ще се спра и ще отговоря. Казвай, Господи, аз те слушам. Например, някой си е направил една градина и аз влизам в нея. Разглеждам дали е четвъртите или е липсовидна. Каква форма имат лихите, какви посадени цветя има, дали са бели, червени, жълти, каква големина имат и така нататък. След като разгледам всичко това, аз ще кажа какъв е човекът, който е посадил тази градина. Ако имам едно писмо, ще знае културата на този, който го е написал. Някои възкликват, какви шапки имат жените. Аз обичам да разглеждам шапките на жените, дрехите на мъжете, защото всичко това е една култура. Христовото учение е учението, което е вложено в вас. Отворете библиотеките си и ще намерите вашите книги. Ако искате да влезете във висшето положение на живота, ще трябва да намерите Свети Петър. Той ще ви даде ключовете. Той ще ви даде Христовата книга. Ако искате да слезете в нишите светове, трябва да слезете долу и в Ада ще намерите Христа. Единият ключ е у Петър, а другият е у Христа. Има две Евангелия. Когато прочетете и двете, ще ги разберете и ще видите каква е мъдростта, която слиза надолу. Защо мъдростта не стои горе и има причини. Тя слиза заради нас. Тя е майка и баща. Тя е храна и слиза заради нас. Само когато придобиете тази мъдрост, вие ще намерите вашия баща. Ще видите какъв е Бог. Ще намерите тази мъдрост, която е чиста, мирна, приветлива, и тога ще намерите вътрешния смисъл на Бога. Ще разберете какво нещо е Той. Когато влезете във връзка с ангелите, в духа и в ума ви ще влезе нова светлина. Ще чуете такава музика, каквато никога не сте слушали и ще кажете, има смисъл. Това е дълбокият смисъл на живота. Сега всички, които ме слушате, Приложете чистотата. Престанете да мислите, че сте чисти и имайте стремеж към чистотата. Някой казва: Аз съм достатъчно чист, достатъчно мирен. Не, трябва да бъдеш напълно чист и мирен. Под думата мирен се разбират най-интензивните сили, които работят в света. Светлината, която слиза отгоре, е мирна, но произвежда най-велики работи. Под думата мирен. Разбирам силата, която ни дава потик да работим и да мислим. Аз няма да ви уча как да мислите, но ще ви дам потик, който да ви кара да работите. Аз бих желал да ви заведа някога на разходка, за да видите какво прелесно чувство се изпитва сред природата. Вътре в нея се чувства божественият ум, мъдрост, сила, любов, които работят, които слизат и казват, Господи, колко си велик! Аз всякога желая да зная повече. Не казвам, че много зная. Защото днес имаме едно схващане за нещата, а утре имаме друго схващане, друго разбиране. Следователно, в живота трябва да виждаме божествената хармония. Някой ще каже, остарявам. И земята старее. Ако не остаряваше, нямаше да има тази прелест. Браздите, долините, реките, планините, това са нейните бръчки. Щом човек има бръчки, той е по-изразителен. Тези черти, разположени нагоре или надолу, показват какъв е бил той. Тоест, всяка черта си има значение. А днес художниците и фотографите вземат четката и заглаждат бръчките. Те не знаят кое е ценното. Например, една книга като Библията. Днес можете да я купите много ефтино или ще я намерите някъде да завиват с нея различни покупки. Ние, съвременните хора, вземаме божественото. Увиваме си с него сиренето и после се чудим, защо сме толкова некултурни. Трябва с божествената мъдрост да си увием ума, сърцето и душата. Тогава ще бъдем силни и мощни хора. И тъй. И идва едно преобразование в обществения живот. В съвременната наука стават промени, разни теории се явяват. Например, до преди години науката смяташе елементите за прости, неразложими тела и учените мислеха, че са стигнали крайния предел. Обаче в съвременната наука, която се развива по-бързо от религията, успяха да разложат атомите на йони. Така, например, казват, че в атома на водорода има 700 иони, едни от които са положителни, а други са отрицателни. Следователно и там има мъже и жени, които се карат. Тоест има 350 мъже и 350 жени. В един атом кислород има 11220 йона. значи около 5500 положителни и 5500 отрицателни. Атомът на натрия съдържа около 16 000 иона. Атомът на радия съдържа около 100 000 иона. Един ден може да се достигне до там, че ионът да се раздели. Ще направя следното сравнение. Ако един атом е голям, например, колкото църквата, свети Кирил и Методий, то ионът ще бъде голям, колкото един лешник. Между ионите има много големи пространства. Когато се говори за четвъртото измерение, това се разбира в пространството. Затова, казва Христос, докато не станеш дете, докато не се смалиш, ще останеш един глупец. Пътят на прогреса е да знаеш да се смаляваш, т.е. да знаеш формите, с които можеш да пронизваш света. Горе не приемат големи хора. Някои си мислят, че когато дойде второто пришествие, ще възкръснат със своите сегашни тела, които тежат, например, 150 кг. Не. Човек ще възкръсне по особен начин. Трябва да дойде едно разбиране. Тогава в човека ще дойде Божествено тяло, което ще може да става толкова малко, че да преминава всички светове, или пък да става толкова голямо, че да запълва всички светове. Трябва да се научим да ставаме малки и да нямаме желание да заграбваме света. Светът е за нас. Стига човек да има желание. Постепенно човек ще мине през всички светове, през всички планети и после пак ще започне да слиза. Затова казват, че животът е едно движение от центъра към периферията и от периферията към центъра. Това е вътрешният смисъл на живота, т.е. от любовта към мъдростта и от мъдростта към любовта, от истината към мъдростта и от мъдростта към истината, от правдата към любовта и от любовта към правдата. От правдата към истината и от истината към правдата. От правдата към доброто и от доброто към правдата. Разбирате ли какво означават тези неща? Това е промеждутъкът на цели светове. Когато се каже добър, това е един велик свят. Правдата, любовта, това са също велики светове. Някои питат какво е мъдростта. Това значи да влезеш, да живееш в нейния свят. Тогава ще видиш колко е хубаво да живееш там. Сега, искам тази мъдрост за всички да бъде чиста и мирна. И когато излезете от тук, да можете да я предадете не с думи, а с контакт. Никой не може да предаде на другите това, което го няма у него. Мъдростта чрез мъдрост се предава. Любовта чрез любов се предава. Трябва да обичаме всички, без да мислим за себе си. И тогава всички ще ви обичат. Ако не искат да ви обичат, ще има стълкновение. Когато всички хора започнат да обичат, тогава ще има хармония. Например, 100 музиканта се събират в един оркестър, но трябва да си изберат един диригент. Ако започнат да се карат кого да изберат, няма нищо да излезе и няма да има хармония в работата им. Обърнете се в душата си към Господа. Той е живот. Той е вътре в и разбиранията, които ще ви даде, дължите на него. Ако животът се схване така, ще настане голямо преобразование в света. Тази мъдрост, която иде в света, е Бог. Тя е Христос. Христос слиза сега от небето. Какво множество от велики души идва с Него. Елате да видите Божественото, казват те на хората. Те носят чистота, мир, Божественост. Някои питат, кога ще дойде този мир. Идва. Аз виждам в човечеството една велика процесия. Всички идват и пеят. И когато те дойдат, ще има хармония в света. А заедно с това ще има мир и любов. Това е второто пришествие. Няма да има свършек на света, но светът ще се очисти. Така бих желал всички да посрещнете Христа и с радост и веселие да го чакате. Нека тази мъдрост от сега нататък да се почувства. Сега ще трябва да се проучи човешката душа. Вие никога до сега не сте изучавали какво нещо е тя. Сега ще научите какво нещо е проповедник, свещенник, учител и така нататък. Сега божествената мъдрост идва, за да ни научи на езика на нещата. И лично за нас. Всичко ще се превърне в една хармония.